Здравейте, приятели! Аз съм Мирови с канала Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите супер вкусно свинско с ориз, само че по-китайски. Не се притеснявайте за рецептата, няма да ви трябват кой знае колко много продукти и се приготвя сравнително лесно. Така че гледайте и се надявам да ви хареса. За рецептата, както вече споменах, няма да ни трябват кой знае колко много продукти. Тук пред мен съм си подготвил свинското месо. Това са свински гърди без кост, които остава само да нарежа на купчета. Ще ми трябва голямо количество соев сос, тъй като трябва да се получи една гъста глазура, благодарение на меда, както и малко вино, което ще добавим. Първо обаче ще бланшираме месото в вода, в която ще добавим джинджифил, чесън, както и малко люта чушка и пресният лук. Овкусяването всъщност ще дойде от характерната подправка или така нареченият 5 китайски подправки микс. Той е доста популярен в цял свят, като на нас той ни е предоставен от нашите партньори spicing.com, за чийто сайт имате и 10% отстъпка с нашия промокод MIRO10. Може да се възползвате, той важи за абсолютно всички продукти в сайта им. Там може да намерите както тези страхотни миксове, които не съдържат сол, захар и отцветители, никакво ГМО, така и единични подправки, като например разнообразие от черни пипери, червени пипери. Ако имате интерес, влезте, разгледайте и се възползвайте. Започвам рецептата, като взимам бялата част на лука, а зелената ще си я запазя после за сервирането и слагам в една тенджера с вода. Ще добавя малко от лютата чушка, като това ще се получи нещо като бульон, в който ще потопим месото. Джинджифилът няма да го беля, тъй като съм го измил доста добре. Просто го нарязвам на няколко по-ситни парчета. Добавям и джинджифила, както и 4-5 скилитки чесън, които също нарязвам на половинки, за да могат по-лесно да си пуснат от аромата. Тази рецепта по принцип е от сичуанската кухня. Между другото, за тези от вас, които не знаят, това е една от най-богатите на земеделска продукция в Китай провинции, като там се отглеждат изключително много ориз, зеленчуци и подправки. Основно се консумира свинско, както и пасешко месо. И тази рецепта всъщност с свински корем я приготвят, но в България е доста по-лесно да си намерите свински гърди. Най-характерната съставка за региона, разбира се, е сичуанският пипер, който всъщност не е нито от семейството на черния пипер, нито пък на лютите чушки, но е основна съставка в този микс с 5 китайски подправки. Както виждате, нарязвам месото на хапки. Хубаво е за тази рецепта да използвате максимално шарено месце, а не части като например шоу, плешка или бут, тъй като те са малко по-сухички. След като водата е почти пред завиране, мога да изсипя подготвеното месо много внимателно, за да не ме опръска. След като водата отново кипне, оставям за 5 минути, след което отцеждам месото и ще продължим нататък. 5 минути минаха, така че мога да отцедя месото. От джинджифила, чесъна и лука се е получил изключително ароматен бульон. След като месото ми е отцедено, мога да си нагрея един достатъчно голям тиган, който е хубаво да има възможност да се сложи и капак. В него добавям 2-3 супени лъжици мазнина. И сега трябва да запържа месото до златиста коричка. Хубаво е месото да е добре подсъхнало преди да го сложите в тигана, за да се получи тази карамелизация, ако трябва дори с кухненска хартия го попиете. Виждате как месото започва да хваща този прекрасен цвят, както и аромата в кухнята направо избухна. Тъй като месото освобождава доста мазнина и не искам да стане прекалено тежко ястието, ще отлея част от нея преди да добавя соевия сос и подправките. Като месото се е позапържило, вече мога да добавя и меда. За някои хора, които се притесняват да готвят с мед, може да използвате и кафява захар по желание или дори обикновено. Това ще помогне месото да карамелизира още по-добре и ще има лека сладост. Характерно за тези ястия е, че много добре се балансират вкусовете — сладко, кисело, горчиво, пикантно. Котлона не трябва да е прекалено силен, защото има опасност да прегори меда или захарта ви. На този етап вече мога да добавя и една супена лъжица от микса. Като освен сичуански пипер, той включва в себе си резене, звездовиден анасон, канела, както и малко карамфил. Ако нямате възможност да си го намерите или да си го закупите от spicing.com, долу в описанието ще оставя примерен, който може да си сглобите сами вкъщи. Добавям и 60 мл бяло вино. Оригиналната рецепта изисква да се използва оризово вино, но тъй като в България доста трудно се намира и предполагам, че повечето хора няма да разполагат с него, използвам бяло. Сега остана да изсипя и соевият сос, който е доста голямо количество, както и малко вода или пък от бульона, в който бланширахме месото.
Както виждате, бульончето завря, така че похупвам и оставям за около 40 минутки, като от време на време трябва да се разбърква, за да не загори. Но като чакаме месото, имаме възможност да си направим и гарнитурата, като вече в голяма тенджера съм си подгрял вода, която е доста повече, отколкото по принцип бих сложил за ориз. Подсоляваме леко, тъй като ще си направя ориза по друга технология, няма да го задуша както си е стандартно 1 към 2. Просто в голямо количество вряла вода, директно го изсипвам, разбърквам и когато е готов ще го отседя. По този начин ще видите как ще си остане на разделни зранца. Ориза си къкри на котлона, ще му трябват още няколко минутки, както и месцето, което сега ще разбъркам. И видях, че съм пропуснал нещо важно. Тук може да си сложите сух лют пипер или, тъй като аз имам прясна чушка, ще нарежа съвсем малко. Не искам да става супер люто, а просто пикантно. Така че добавям няколко резанчета и отново оставям под капак. И за време да опитам ориза и ако е готов, директно го отсеждам от водата. Трябваха му около 10 минутки да се свари. Така че е абсолютно готов. Вече минаха около 40 минутки, откакто сложих месото под капака, като 2-3 пъти го поразбърках и преди около 6-7 минутки дори добавих около 50 мл още течност, защото почти изцяло се беше изпарила, а месото все още според мен не беше готово. Както виждате, вече махам капака и мога да оставя нашият сос да се превърне в една много красива глазура. Трябва да се получи с консистенция на течен мед и много добре да покрие месото. Тогава ще знаете, че е готово и може да го изключите. Ето може да видите колко лъскаво се получава месото, точно така трябва да бъде. Така че мога да изключвам котлона. Рецептата се е получила изключително вкусна, приятели. Единственото, което бих променил, е да намаля малко соевият сос, тъй като месото е станало една идея по-солено, макар че с ориза доста добре се балансира. Но особено за хората, които не хапват много солено, може би ще им дойде твърде много. Така че долу в описанието, не се притеснявайте, ще коригирам количествата. Ако имате нужда от качествени миксове, както и този, който използвахме в днешната рецепта, може да влезете в spicing.com и да си закупите такъв с 10% отстъпка с нашия промокод MIRO10. Очаквам ви отново в следващото видео. Чао!